Родонаучния музей сме и тук сме при кристалите. Това ми е любимото нещо. Вижте го това как свети. What? Добре, ето го моя камък, който иска да се види. Това тук, така ви ги показвам, който каквато зодия е. Така и тук има някакъв странен камък. Елате се, вижте човек какво е това. Вижте тук човек. Тия камъни сигурно струват много пари. Гледайте. Да му пипна ли? Има ли камери? Пипа. Хора, вижте. Само елате да видите нещо. Нали ги виждате тия камъни колко са симпъл? Много са си спокойни. И като направиш така, бам, почва да светат. Омга хора, вижте го това. Добре, стига повече за кристалите. Айде да ходим към другата зала. Хора, не мога да повярвам колко кристали има тук. Това са някакви мире. Лата! Видяхте ли колко е голямо? Това е колкото мене сигурно тежи. О, мага! What? Тук има още такива, само че са по-малки размери. What? Аз имам такъв, само че по-малък. Омага, това са сено гъби. Това е най-якото нещо, което съм виждал. Дем, тук са всички. Омага, вижте ги колко са големи тя. Дето може би. Това искам да го пипна. Това ще го пипна. Ники. Омага. What? Това дърво ли е? Майко, тук е щупено да се откраднат, ама не са успяли. Хора, това е просто плакат. Омага, човек. Вижте. Омага, хора, вижте. Вижте. Тук има хиляди неща. Тук има още много кристали, ама трябваме. Има още хиляди кристали. Това е истински страуле. Омага, хора, вижте. Вижте. What? Тук са яйцата на всички животни. Ето тук ви ги показвам. Омага, балуни! Това са ми любимите птици. Вижте колко са яки. О май. Колко са малки и сладки. Омага, вижте. Човек. Тук има още яйца. Всъщност яйцата на животните са едни от най-интересните. Вижте, на някои животни яйцата са толкова интересни. Ето, това би трябвало. Ето го. Ето му го и яйцето. Тук има прилеп насам. Омага, там има густа. Яйца. Хора, вижте, тук има патета!
Патета! О, мага, това ми е любимото животно. Пате! Пате! Изглежда като пате, ама предполагам, че не е пате. Ой, колко си сладък. Ще те изям. О, мага, трябва да извикам Андрей. Андрей! Семя! Пепелянка! Вижте крокодиланица. О, мага, тук има костенурък. Ето тук може да видим земята, как е отвътре. Тук има много змии. И вижте каква има. What? Това са най-отровните змии в света. Вижте тази как си показва главата. Надежда за вода. За да не излезнат. И защото са препарирани. И това не е вода. Тук има гущерчета. Вижте колко са малки. Жаби. Яко. Вижте какъв варан. Това са най-отровните варани на света. Хора, вижте какъв крокодил. Нилски крокодил. Все едно ме гледа. Ужас. Пингвините се събирали на много големи групи. Тук има супер много пингвини. А ето тук има яйцата на пингвините. Хора, вижте какво има тук. О, мага. Това искам да го пипна. Гледайте. Хора, там има бухали. Елате да видите бухалите. Вижте. Бухал. Добре, елате да се връщаме към групата. Хора, гледайте. Това е риба камък, мисля, и ако я настъпите, сте мъртви. Така, тук има много корали. Хора, тук има рибачук. Любимата ми акула. О май гаш. Look at that, bro. She's so scary. What is this, man? Риба балон! Аз имам една препарирана вкъщи. Ето. Ио. Подлът. О, мага, тук има истинска вода, май. Не, това не е истинска вода. Огромен паяк. Хора, гледайте какъв паяк. Това е морски паяк. Звезда. Там има Патрик. What? Това е като някакъв кръг на смъртта. О, тук има хладилник. О, yes. Хладилник. О, какъв хладилник бе? Вентилатор. What? О, мъгът, скат. Кое повече ти харесва? Не, морска котка или морска лисица повече ти допада? Морска котка. Защо? Да бъдеш чисти. Кое е по-хубаво? Ето го скат. Морска лисица много ясно. Що? Тя е уникална. Ето пак рибата акула. Тия акулата. Акулачук. Добре, айде да ходим към другата стая. Омага, вижте. Гледайте, хора, колко... Фламинго! Хора, знаете ли защото фламингото са розови? Някои фламингото са розови, защото ядат само скариди и червени неща, но тези, които не са, нали, свободни, те ядат някакви по-гнусни неща и стават бели. Само заради храната фламинготата са розови. Йо, това изглежда супер страшно.
Тук има бобър. Ага, вижте ги колко са сладки. Кофа! Омага хора, вижте прилепите. Аз искам да видя прилепите. Омага, вижте. Омага, вижте. Ето на сурова. Вижте къде се сложи на сурова. Я да си на този сурова. Тук го сложих. Криси е отпечко за снимане. Коза! Коза! Ето ги за последен път. О, мага. Това сигурно струва много пари. Кози! Ама тук има тюленче. Здравей, мечка. О, мага, вижте го. Европейски бизон. Ето го. Европейски бизон. Зубър. Добре. Ето тук още един. Ето мечката отзаде. О, мага! О, мага! Лисица! Тюлени! Тюлени! Аз няма да смакам тюлените. О, мага, вижте тюленче! Делфинче. Делфин... Всъщност това изглежда много грозно. О, мага, мишленце! Вижте кенгуру! Капибара! О май гаш! Това е най-якото нещо. Тюлен, тюлен! Ела при лъвовете тигрите. Ела при страшните животни. Те се... Не, чакай, трябва да намерим групата. Андрей, трябва да намерим групата. О, мага хора! Това е супер странно. Вижте колко са близки. Това е на човек, това е на орангута. Това е козичка. Зебра. Маймуни! Да, това не трябва да го показвам, защото се виждат някои части. Така, о мага! Здравей, сладур! Маймуни! Не ги сме. О май гаш! Хора! Вижте ги колко са сладички! Искам да си дам едно за вкъщи. Омага, тук има пума. Лъвче. Ти нещо си проста лъвица, май. О, бебе лъвче. Вау. Ей, що го ядеш, бе? О, то си е впил нокътя. Чум. Бер. О. What the fuck? Дядо. Дядо. Какво са ти направили, дядо? Горкият ми дядо. Каш? Здравей, сладур. Лава бер. Защо съм си пуснал фанера? Чакайте една секунда. О май гаш, бебе приливчета. Това хладилник. Това вентилатор ли е? О, е. Туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О. Чакай.
Те хора. Оу! Когато някой те нападне с там О, здравей! Ама бро. Бари. Hey bro! English or Spanish, bro? Maybe you accept me. I know friends and friends at the field. What? Той казва... Той казва... Хайя... Готин го си, брат. Те вече ти се... Още най-яко. Или пък Оу! Здравей! О май гад! Чакай си. Ето го. Един човек намерен. And buddy. Oh my god. Кой иска да го иде? Ю. О, това е оса. Къде? Това е оса. Я. What? Oh my god. Само ще го отмешаш. Ако някой друго види, ще му стане лошо. Йоу, а тази стена се мърда. Добре, брат, Калинко, човек. Вие, Аз не съм виждал Калинко. Ама ге хора, тук е червено, това е опасно. Които са червени са опасни, май. Тук има още едно червено. Пеперуда. Може да я кърлиш, нещо като кърлиш. Дай да го видя. О, мага хора, това не знам какво, ама нещо. Това комар ли е? О, мага, бро. Hell no. Добре, стига повече тук не го разбира. О, мага, виж колко много пеперуди. Това е такова медено. Това е от пчели. Вижте колко хиляди пеперуди. И това всичките са убити. Това тук всичките. Тук всичките са ги убили, бахте гаднярите. И са мъртви. Пчели, моите врагове. Руси. Моите врагове, гадни руси. Тук има още. О, ще припадна. What? О, мага, Патрик. Това е Мида. Мида, какво ли сме открили? Нищо. О, мага. О, шиш. Шиш. Шиш кебаб. О, ио, Андрей. Повърна. Това ти влиза в стомаха. Това ти влиза в тебе. Ще повърна. О, това влиза. Да, Андрей вече повърна.
Медуза. О, шиш. Медуза. Аз попадам. Това е твоя брак. О, май. Кой да би помогне. Още една. Майко ми кица. О, защо има толкова много медузи? О, май гаш. Защо е тук? Октопод. Това пак влиза в тебе, вижу. What? Не бъди красив. Тук. Доста голямата мидо. Това е ръковам. Раковина. Раковина, да? Да, айде тук е вече скучно. Тук е скучно. Хлебарки. О, мага хора, това е отвратително. Това е най-гадното нещо, което съм виждала. Вижте ги колко са мравки, малки тия мравки. Тук са мравки, които приличат на листа. Не са мравки. Ела да видиш мравките. Виж колко са малки. Как са ги забили, бе? Не знам. Пчели. Ужас. Няма нищо интересно. Дневните бутилки са тук. Еми, аз си тръгвам, защото ми е скучно. Аре, да искам да видя някакво взила нещо, Кинг-Конг. Да. Еми хора, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. И моля да абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото в комент. Ето ги за последно мечките. Довиждане, мои добри приятели. Хайде да слизаме надолу по тъжните стълби. Имаше тук само 4 етажа. За 6 лева предполагам, че не си струва. Но пък беше интересно. Беше интересно. Ето това най-много ме впечатли. Това е много страшно. Тая каска. Ето щраусите за последен път да ги видим. Горките щрауси. Защо са препът? Там има още малко от птиците. И сега слизаме бързо. С това се хващали животните. И тук беше първото, където се срещнахме. Нека да излизаме. Аз искам да си купа нещо от сувенирния. Чао!